Бяхме и в долната възраст, в съпътстващия турнир, какви хубави гимнастички и гимнастици имат. Евалов. Да. Просто, когато се работи, когато виждаш какво правят, трябва да се похвали това нещо и да си вземни за нас поуки. Защото си спомням при години, не знам колко точно моя треньор в казармата, как в ЦСКА. По-висока оценка, 14-267 за втория и 13-650 средна оценка. Андрей Медведев. Да видим, после ще ви разкажем. От Израел. С 8-ми резултат влезе в този финал. Оха! Красота! Това вече беше най-доброто от премията на 2.5 напред, което видяхме. Видя се колко чисто беше бутането, много добро въртене и позволи си дори да разгъни преди приземянето. Много хубаво, много високо. Ето, вижте, направо кацна отгоре. Браво! Много хубаво. Амплитудата с новите промени в правилника, те не са съвсем нови, но да го спомена, амплитудата също, когато е голяма амплитудата, се оценява по един начин. Когато не достига височина, може и да е изпълнен прескока, но ниско, веднага се намаля. И там намаленето са от 3-5 десети, което е чувствително нещо. Докато излезе оценката, докато бях в казармата, моят тренер Георги Адамов, той по-късно бе, той е голям наш гимнастик в миналото и после бе и секретар на Българска федерация. Гимнастика преди това бе работил в Турция. И каза, бе, работа като работа, нищо особено, нали? Не минаха, аз съм младо момченце, казармата ми не беше отдан, шигурно се, но колко години да са минали, гимнастика и спорт, основите не се полагат лесно, а пък и резултатите да дойдат, си трябват още 10 години. Но да видим и втори. 767 оценка. О, жалко. Ако беше стъпил това... Ако беше стъпил, медал жим взимаше. Да. Защото от такъв порядък на оценката. Той финалист беше на финал на Европейското първенство. Медведев там остана седми. От тук виждам стъпил в десния край от посоката на засилване на гимнастика на трамплина и веднага това, че натисна от един край трамплина, вижда се. И така го отнесе малко отстрани въртеливото движение. Трамплина е хубаво да се натиска самата в центъра. В най-високата част на трамплина, горната част е с изживка. И затова се получи тази несполука, но